видно. Сожалею, речь видно просто. Не знаю, помнишь она. Из нервов. А с ней и рачил.
Бегу. Get my load, go to the road. Не знам защо, но когато не говори ми става страшно. Аз съм свикнал винаги говоря. Това злато нещо. Едно злато нещо. О, има една помпа! Окей, първо балонче и второ балонче. Махам. Окей. Сърху, един към кръг, към кръг. Бам. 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 Да, не гледаш. Ей, някой може да пише в чат, плиз. Някой, чатове, плиз. Да пише нещо. Защото съм в сутето вътре в чата да видим. Кой има? Някой да не писал нещо и още никой не е писал. И? Да чета коментари малко. Тук, това, огънче е било запалено. Харесвам така. Дай го, я се чисти. Браво, браво, браво. Браво. Кола. Ми не викам. Дай ми кола. Не. Не искам. Ето. Ето, не съм играл. Играй. Ало, турбоване? Да. На колко години си турбаване? Не мога да кажа. Да, да кажа. Не казвам, защото и в момента стримвам също. Ти стримваш, я как ти е твича? Аз съм в YouTube, стримвам Хриско на английски. Хриско на английски? Хриско. С 19 абоната. Те ли 19, ти си много известен, бе? Антоне, бе, ти няма си един, бе. Я ми прати по-точно как си казваш. Как си казва тоя пича, бе? Не да знам. Ай го, Хрис. Хрискун с 20 абоната вече. Хрис, нещо.
Аз нямам един стан, защото нямам YouTube канал, бе. Аз ако си направя, аз не го правя нарочно, защото нямам пръст по улицата, ми казвам, че обладам това. Пише Криско на английски, хора чуете, пише Криско, пише 21 видеоклипа, 20 абоната и след това под него пише на живо. А, почна се цепи земята, вие видяхте. Да. А, да бе, долези, ти имаш кома. Криско, къв ти е компа? А другова не? Не знам. Нека още трима ме гледат и още никой не ми е писал чата, май. Той компютър не си знае ти видеокарта искаш. Брат, аз не съм некъде към и... Некъде към къд вас на 13 или на 12, как ви си мислите? Аз си на 10. Как по за? Само човек е вед, кой не има компютър. А ти на колко смяташ и сама? Видео карта ми е... 1500. Ти. А процент е 7. Кома? Айде, турбаване. Турбаване. Турбаване, как ма се казва турбаване? Ти ме убият, кома? Аяааа! Заминавай! Ау! Не, завете съм му погазила! Не, това е по-мога да гледа! Не, това си върна, че отлива яра! Може ли ми дадеш? Ти не още ми си починал макарони! Аз съм мати само сам ми зърна и как ста! Бата, няма презареш на това трепо, че не ми трябва! Не ми е он ю. Е, там го съм и тъщи. Как се си спава на се? Аре да го отцелим от нещо. За тебе. О, да си! А некой да се абонира? Вече. Да вида. О, ти е кой! Това е по-бера от нас всичко вас! Ето, не се опакай, ти си разпъщо. Ти не ми треме! Левай, че си номера, бат! Бей, бей! Ех, ни лоши и бъдбати, че ти страши главата. Не кой го казва? Подойде, бат, снима всичко. Бата, аз ги убига? Кво си ми убил, бе? На, я се сбите! Той... Тук... Дай им компата! Тя въжи! Аре, да си ме... Мисля, аз и турбаланчо сме принуди да ви чакаме ли, бе? Не, една игра няма да ми бъгне микрофона и точно тая али ще умре, бе, брат. Е, ебал съм го. Дай ми помпа, бе. Така смет. Аз си чу иски. Добър ден, ще ми. Добре, ти няма мини там. Дай мини там. Аз съм единственият случай на човек, който е с Sony слушалки и Sony PlayStation и не могат да се вържат като хора. Сигурно няма така. Поне и въобще ми къщичката врата. Не бе, нещо от играта е. Нещо от играта е щупен. Не от играта, от PlayStation. Абе, ти не използваш кемфара, бе? Не, не от PlayStation, защото като си направя партия в PlayStation и пак мога да си говоря. Наско и... Здрасти. Здрасти. Ева, да ми ще е сетка да ме вижда, да съм аре. Еее, голем е. Бо бе! Гледат ма трима, ей, някакъв ми е писал на некрая, здрасти ми е написал. Здрасти, здрасти, добре дошъл в стрима, играй се и Fortnite, кажи ми твоето, твоето име и ще те добавя веднага. Само го напиши в чата. Защото това знам, че ахчешки вата, все едно кошума беше отзад. Играй с абонати. Имаш 19 абоната, тега, се фи ми е толкова спокойно. Ти пото, че го направиха да песа. Ой, ги игра със саморади. Чакай, това е
Na običnu da hrane neki korova. A po... E, Robert, foto vas imate tamo, ja vam. E, Antoine, vidiš li gledaj tva si imate tamo? И в ляво качи ли има нещо? И там има. Да, това е отражение от камела. Да. Ей, там има пукнатината, там където е моста, има пукнатина. Да, това е било моста. Чай, чай, се чисти, бата, бе. Моста има пукнатина. Ето е пукнатината в земята. Ето те, това е строго. Ле, ле, върни, снимай бата за Инстаграм, си една преистори с нея. Бал съм го, бата, една пукнатина в земята, бата. Цепка в земята, ти цепки на жени не си ли виждал, по-добре изглежда. Опа, забегам от тука, сега с тя няма да говоря, газ и псуващите хора. Сега с какво мога да направят тия, само ме псуват. Няма пък. Мразят хора, които псуват. Що те са лоши хора. А успиш че да сме на твоето? Ще ви покажа локъра набързо. Тук си ми скиновите. Тук. Там са ранчките, там са кирките, там са нещата. Готови сме. Дивотела! Ма що не мога убия? Що не мога убия? Ела, що не мога убия? Сигурно себе. Не знам защо не мога убия. Май, що не мога да пройдем. Оп, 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 оп. Първи бях, който те е танк на буз драйвер. Да направо. Аз... Е, та игра е победа. Усещам я в кавички. Не ми кажи точно че е за уна злата помпа. Тя ми не ходи за златната помпа, нали? Никой да не ми ходи за моите златна помпа, брат. Който отиде е загинал. Окей. Зайки. Умирам! Да, аз съм забирал. Твич! Разбира се, Твич! Да, Твич, умирай! Умирай, Твич! Умирай, умирай! Е, са ония дефолт да те убие. Дай да се гледаме как се да стане. Да се видиме, Твич! Да се видиме, Твич! Твич, а умирай, а така! Браво! Браво, малък дефолт. Гледай как малките дефолтите прибиват, бей. Торбалан, бягай бе. Защо вие само псувате? Защото съм простак. Ти баща има гледа, майко, нека в задъра, друг.
znam ko je mi go je napisao. Ja pogledam iz čata. Ne, ne mogu. Tati! Блокира я твой дед мне написал педерас! Викни го, бабо! Да блокира той от чата! Който... Почва да бегам бата! Не, блокирай го! Блокирай го вече! А, блокирай го! Блокирай го чата, да не пише, де! Абе, блокирай го най-накрая, бе! Аре, де! Че баща ми е оператора на... Аре, бе, блокирай го той! Баща ми е на оператора на чата, какво искаш? И той има много лесно от бан на чата. Ще е оператора! Тати, блокирай двама, нека си напсуват двама! Брати, да може да, да има оператор, мате, специално на чата. Тати, двама напсуват вече! Да може, ако случайно някой напише нещо да отговори. Е, отговор. Бъде, отване, отване. Окей, аз ще иски без чата, ще иски без чата. Видя го, нека вие ме са... Само ме псувате! Няма, аз не искам... Аз няма да игра получа с вас. Никой не те е карал. Ха-ха-ха, кой сега е онова нещо? Няма пати дам и една помпа с новите. Кое нещо, я, кое нещо, кое нещо, много, много интересно ми стана. Който иска новата помпа, нова ще му я дам, само който не ме е псувал чата. Окей, нямам търпение да умреш и да не те бе вайна. Ето, бъде да се съкриеш. Просто нямам търпение, брат, това да стане. Не ще да хива на интернет. Не, ти е снежен човек. Това е новата помпа. Еми аз ви хвърлих, бе, брат! Не ме ли чухте, че имам две нови помпи, аз една ти я хвърлих. Ой, тук има пукнатина. Ето! Баща ми тая... Баща ми тая блокирал вече. О, не, оператор. Аз си имаш три акаунта, бе, приятел. О, аз си имам метките чисти. Помощ, помощ! Умирайте! Аре, умирай по-бързо. Ще да репортна ти с три акаунта, бе, братто. На малко е най-дърна. Абе, турбала, накъде ме блокираш? Каси, късо. Майко той е. Абе то къде изчезна бабата? То призагло бе! Ето. Ето бе. А не то бе, някакъв друг ми. Отивай до скирки. Е, ах ти си умряли бе. Бате то, аз съм отрисно. Thank you. Фак, добре? Та панари да умрете!
Možete igrati s vas. Десятый играет, пи-пи-пи-пи. Не могу быть, сам тебя кил, прятали. Газ, гадняра. Чем обсува то? Чем обсува? Псува, чем околку ты сакаш? Ну а вече ще ти примахвам всеки един коментар. Слушайте, не играйте. И по-добре, че те блокирах. Аз вече няма да играя с тебе. Аз няма игра повече с тебе, като ме псуваш. Един път някой не псува ли ме, и ако ми е в приятелите в Fortnite, аз ще играеш с него. И аз съм те блокирал вече. Не играеш с тебе аз. И няма повече.
кажи. Разбира се, типа ми слагай капани. ХМХ скри Алберт. Какъв? Какво чака, чакай са идва? Окей. Разбрах какво е станал. Малумен. Който им пише лоши неща, аз веднага. Ето. Каква ти глупост да кажи пътето, аз веднага му махам коментара и вече съм го премахнал и да пише в този канал и такива. Дефот! Fuck you! Да, разбира се, аз просто искам да спра този стрим, брат. Всички ме псуват! Кво съм ви направил, бе, ей, тапанари? Гаси нещото! Дай ще му приема на то! Като толкова много мрънкия! Доволен ли си, бе, тапанар? Ето е, понеже ми е приятел в играта, ще го направя отново да си пише. Но никой друг не му давам. Въобще това да му пък обидя.
360, bam! Tady běhá, tady gulka zahá. Krásný se iskrušel, krásný se mu být, 100%. Můj se mi jeho, bro. Aha. Ej, sok. O, bro, bro. Ne, kakvo? O, majku, jak to uspěl taká? Ben, to je odkud nestrel na to, nemáš si kak tomu celý. To celé mi čáte plen glupostí, brat. Na skvumu dám prostě. Celé mi čáte plen sas. Тя глупости, брат. Треба да ми е перфект. Да ми е перфект. Yes, нова помпа. Дай. Това не ми трябва. Фа. Yes! Комбото, комбото, комбото ми, това е моето комбо. Буги бомби, хенд кенон и новата помпа. Те, това е моето комбо. И на други хора е това моето комбо. Йес! Вече съм пълен с хубавища. Е, като не е чак толкова хубава, но аре. Да кажем, че е хубава.
Да, ти ми с чай хубаво напълно. Чакай! Какво стана с стрима ми? Аз стримам ли в момента? Момента някой да... Някой да пише в чата, ако ме гледа в момента, са при мене стрима ми пише, че е фейл. Тази е ла! Бабо, викни го! На мен ми беше за малко замръзнал такова стримът. И помислих, че той ми беше забил или нещо спрял да ми работи. При тебе аз стримвах ли? Окей. Или ми беше просто на мен забил. Защото ми е забил друг път. На мене. Колко помпа тук има бе. Него? Това мина през него! Това мина през него! Искам някой да го крипне това и да види после как това мина през него. Ще използвам този медкит за 5 кръв, да, със си ще пише чата. Защо? Защо го използва за 5 кръв? Защото 5 кръв са много важни. Няма да успея. Да, разбира се, загинал съм. Айде бе, поне да му бех ударил една буи бомба бе! Ай как си толкова бърз топ бомб бе! Топ е най-бавната бомба цял свят бе! Как ма толкова бързо стреш това нещо? Мале ти е тактико! Виж он какво ми е написал!
фин, по-моему, залем, по-моему. Сразу тебя так убью, то. Майку. Потом. Няма пак. А стиги на лес, чтоб писать тебя, брат. Майко! Майку Тайра! Майку! Майку Тайгра! Майку Тайгра! Игро! Чё игро? Чё хвано? Чё видно? Gasi proto! Gasi proto! Da spiram a stream-o. Prosto... Nema. Koliko imam abonata? Sada već nemam jedin. Ajme, spiram go. Prosto to...